Искам да ви разкажа историята на един чудесен проект, който приключихме преди известно време, в който имах удоволствието да участвам. Той се нарича Дизайн, изграждане на зелени умения за професионалисти в културните и творческите индустрии, финансиране от програма Еразъм+, малки партньорства, обучение за възрастни. Идеята ни хрумна преди известно време е, когато започнахме все повече да четем информация за това колко са важни културните и творческите индустрии за световните икономики и какъв огромен е приносът им в брутния вътрешен продукт. По време на COVID се заговори още повече пък за ролята на културните и творческите индустрии като медиатор, който може да бъде използван, за да предаде важни съобщения до общността по един атрактивен и убедителен начин. Ето защо с нашите партньори от Storyboard Studio България и Nord Consulting Исландия направихме поредица от срещи, в които искахме да измислим интересен проект, който от една страна да представя зелени умения за творците в културните и творческите индустрии, от друга страна да използва интересна методология, която никога до сега не беше използвана в тази сфера. И заради това решихме да направим обучение за трансверсални зелени умения в творческите индустрии, използвайки методологията на дизайн мисленето. Ето защо се събрахме 3 организации: Idane, която ЕОД, която аз представлявам, и Storyboard Studio, които имат опит в сектора и съвръзка с сектора, и Nord Consulting от Исландия, които пък имат опит и в обучението за възрастни, и огромен опит в използването на този чудесен човекоцентричен подход, наречен дизайн мислене. Мога с убеденост да заявя, че в момента не съществуват такива обучения, които от една страна дават представа за трансверсалните зелени умения, от друга страна те ги предават по начин, използвайки дизайн мисленето като основна методология за обучение. Мисля, че свършихме чудесни неща. Направихме 4 обучения, въведение в зелените умения, зелени умения чрез дизайн мислене, решаване на проблеми, изследователско и футуристично мислене. Всеки един от модулите може да се възприеме като едно завършено обучение. Те имат вътрешна кохерентност и завършеност, но всеки един от тях награжда и другия. Така че творците, и не само те, други професионалисти, които се интересуват от проблематиката на устойчивостта, могат да преминат през цялото обучение или да изберат този модул, който им е най-интересен. В допълнение към това подготвихме методология, на базата на която пък обучители, собственици на компании, които биха искали да развият уменията на своите служители, дори индивидуални артисти, биха могли на базата на нея да подготвят собствени идеи за обучения. Към тази методология има и ръководство как тя да бъде прилагана. Всички тези обучения, всички тези документи са абсолютно безплатно достъпни за всеки един, който се интересува. Могат да бъдат намерени на страницата на Idane, в LinkedIn профила на проекта. Ще намерите линкове към това видео, към тези материали. Могат да бъдат преминати онлайн. Ние сме използвали една чудесна платформа, която геймифицира онлайн обученията. Тя е на нашите партньори S-Fontaine от Нидерландия, с които не изпълняхме друг проект, и те бяха толкова щедри да ни дадат възможност да използваме тяхната платформа и за нашите обучения. Налични са на български език, на английски език, така че ако искате да научите терминология, може да минете и на английски език, можете, разбира се, и на български език. Няма да ви отнеме много време, ще научите много интересни неща, защото те са пълни с десетки примери от реалността, с много упражнения, с много тестове, забавни тестове, така че ще разберете дори дали можете да бъдете футурист и какви ли не и други интересни неща. Искам да благодаря на всички, които се включиха, на прекрасните творци от България, които участваха в този проект, тестваха обученията, даваха ни обратна връзка. Без тях това нямаше как да се случи. За мен най-прекрасното в проекта е партньорството. Това, което успяхме да научим ние, между себе си, организациите, и невероятната възможност да контактувам с тези изключително талантливи, артистични, прекрасни български творци, които през цялото време учеха нови неща, но се забавляваха, правиха етюди върху това, което правим, хрумнаха и много идеи и беше наистина едно великолепно запомнящо се преживяване. Ние не спираме до тук, считаме да продължим този проект, така че следете профила ни в LinkedIn, който ние ще поддържаме.
защото проектът е само едно начало за нас. Той няма начало и край. Той продължава, защото това е една тема, която нас ни вълнува и за която няма да спрем да мислим и по която няма да спрем да работим и в бъдеще. Също така следете интернет страницата на проекта, както аз казах. Вече ще намерите линковете в описанието на настоящото видео и използвайте нашите обучения. Използвайте ги индивидуално, използвайте ги като компания, за да обучите своите служители, използвайте ги ако сте театър, ако сте продуценти, ако сте музикален фестивал, защото ако сте модна агенция или геймърско студио, ще научите изключително много полезна, практична информация, която ще можете да приложите на практика. Това са много ресурси, те са направени за вас, за да ги ползвате, за да умеете да се включите в това невероятно пътешествие към устойчивост, което е предизвикателство за всеки един от нас и за нашата планета. Благодаря още веднъж на всички участници. Благодаря много на програма Еразъм Плюс, която финансира този проект. И както казах, това е само началото. Пожелаваме на всички успех и дано да се срещнем в едно по-зелено бъдеще, което да бъде в много обозрима перспектива.